градският мишок и полският мишок. Имало едно време един малък мишок, който живеел в града. Веднъж намерил снимка на свой приятел, полски мишок. Затова решил да го посети и да го изненада. О, тук мирише просто отвратително. Надушвам мръсни селски животни. Скоро ще стигна до дома на своя приятел. Здравей, скъпи мой приятелю! Здравей, как си? Много добре. Реших да те изненадам. Чудесна изненада! Добре дошъл на село, скъпи приятелю! Много се радвам, че измина целия път от града, за да ме посетиш. И приятелите започнали да си говорят. Бил си толкова дълъг път и сигурно си много изморен. Защо не отидеш да се освежиш? А в това време аз ще ти приготвя нещо за ядене. Полският мишок забързал към фермата, докато градският се освежи. Добре. Аз отивам да изровя малко пресни зеленчуци. А в това време, докато се измива, градският мишок изхабил цялата вода. Тук имат толкова малко вода. В града е много по-добре. И градският мишок излязъл навън доста ядосан. Ела, нека да ядем отвън. Приготвил съм всичко това за теб. Полският мишок бил донесъл сладки картофи, прясно цвекло и ряпа и прясно издоено мляко. Защо не седнеш на масата? Полският мишок сервирал на градския мишок. Това ли ядете вие на село? Проста храна. И също толкова безвкусна. Полският мишок се опитвал да впечатли своя приятел, но без никакъв успех. След като хапнали, полският мишок решил да покаже фермата на градския мишок. Въздухът е толкова чист. Дори мога да подуша миризмата на тези цветя. Какво е това зеленото? Това тук е пресен грах. После стигнали до купчина прясна тор. Мирише много мръсно. А в моя град е толкова чисто. Честна дума. Скъпи приятелю, не ми харесва как живееш и че ядеш такава храна. Заобиколен от насекоми и тази мръсотия. Ела при мен в града. Ще забравиш всичко това. Съжалявам за храната, но в моето ядене няма нищо лошо. Тук всичко е винаги прясно. Бих искал да дойдеш с мен в града за няколко дена, за да ти покажа своя начин на живот. Ще ти дам да ядеш сирене, паста, ядки и какво ли не. Това звучи страхотно! Сигурен съм, че ще бъдеш очарован. Градският мишок започнал да си събира багажа, за да си върви. Време е да си тръгвам. Благодаря ти. Изкарах си чудесно. Скоро ще се видим в града. Мишките се прегърнали и си взели довиждане. След няколко дена полският мишок започнал да си събира багажа, за да посети градския мишок. И високи сгради, лъскави коли и какви вкусни храни ще ям. Просто съм влюбен в този град. Какви силни шумове! Най-после стигнал до дома на градския мишок. Добре дошъл, добре дошъл.